Следвате Арщрихите от седмицата с Галя Кричовска. Фото си пред Народния театър ще ни срещнат отново с Димитър Манчев, който преди 10 години напусна земната сцена. Документалната изложба «Смехът никога не стига» е посветена на 85 годишнината от рождението на големия актьор. Да си спомним за Димитър Манчев и топлата му усмивка. Бе, те някога с тия малакови ще направят джумбюша. Като ще се запали една в Черкова, че една от друга ще се запалят, ще изгорят жуви. Ама и в Черква ли го носят, ба? А ти как щеш ти? Даже ги види Господ, че имат малакови. Черквата стая тясна, а злото не може да се събират в нечи.